Както сте видели, хора, вече станах Legendary 1. Няма да има видео за Masters или за Pro, ще има само за Legendary 1. И тъй. Показвам ви първата игра на Gemgrab. Не, тук искам другата. Да. Показвам ви първи рунд. Тоя същия Едгар беше срещу мен. Да. Идей, сега използвам тара, защото хора, гаджета на този на Джин са контри от тара. Гаджета са контри от тара на Джин. Не бе, на Джито и атаката. Използвах по-нигите защита. И той докато се разпръсти атаката, тя не минава през хора. И тъй. Тъй, че той Едгар беше срещу мене. Ей го. Тук да убива, викам, край загубихме. Викам, Карл, давай, Карл, биги. Идва Леон. Той ти каза, сега ще ги би битец. И Джина вместо мене дърпа сянката. Представете си колко слаб Джин. Много е слаб. И те бихме. Този рунд. Първи рунд те бихме. Сега показвам и другите. Ето го и рунд 2. Както е Едгар е направо златно мастъри 3, не знам. И тъй продължаваме, хора. Тук Леона ще уби мистер Пи, но и тъй. За сега добре се върви играта. По-лесно ми да показвам реплеите. Тук убих. Тук идва Тоз, Леона, Леонската даденица. И Леон умира. И Карл взема джемовите. Хвърля пула до въздуха. Тук знам, че идва Леон. Пускам сенките. Тук идва Леон. Едгара ме убива. Отива нагоре. Карл го убива. Взема джемовите Карл. И печелим. И така бихме Gemgrab. Сега показвам баунтито. Където не е нокаута. Където нищо не свърших. Ето. Пускам ви рунд 1. Избрах перла, защото имат гриф. Както виждате, тук където стартирам с гаджет,
подпалва Пайпъра. Тук ще видите. Малко ще превърта от време на време. Малко по-напред. И убиха Едгара. И сега загубихме този рунд. Его Едгара горе чака Пайпър. Само бързо ще ги бием тука. Вижте как го цели Пайпър. Тя бяга. Ама тя да се спасиш. Его. Едгара убива Банди. И те бихме тука. Зато избрах Перла. Сега се колебах между Дерио, обаче Дерио Гриф го изяжда. Едгар убива Пайпър. Аз целя Гриф. Гриф умира. Банди и тя. И те биби този рунд. Това е рунд 1. Сега ви показвам рунд 2. Рунд 2 ви показвам сега. Малко ще превърта. Да гледате по-добре. Тук бадито щеше да го уби. Тук Гриф умира. И бадито тя умира. Но тук вижте се как вече го убиха този гром. Добре, тя го бе как убиха го. Сега сме двама. И се върля Едгара на тез. На Пайпър. Гриф убива Едгар. Вижте как убих Пайпър. Гледайте. Не умря обаче Гриф. И сега ще отиде и ще го взрева. 4000 дебича, нищо не направих. Превърта ми малко. Пайпъра я оцелих. Запалих я. Тя първо е много добра контра. Сега ще ви покажа и ход зон. Пайпър ушки бяга. Гром я убива. Сега този отива Гриф нататъка. Сега гледайте какво става. Сега ще го запаля. И го убих. И така бихме нокаут. Сега ще ви покажа ход зон. Рунд 1 и 3, защото 2 го загубих. Гледайте рунд 1. Имаме Бъстър, Бо, Асамек. Ми гледа.
отивам там горе. Той първи рунд директно отивам горе. Да ги тормозя. И тук сега губя голямата форма. Те работят с 10%, което няма значение, че работят с 10%. И те да обърнаха втори рунд. Не съм много добър с нея, но той ни захили и владее ми зоната. Няма да ви показвам играта, дет губя. Само видяхте, че съм загубил този секунд. Тук Боб фърля минички. Имаме 69%. Отивам аз горе. Знаете защо загубих? Защото отидах отдясно. И зато и загубих. Сега ще ви покажа другата игра. Как ги обръщаме. Гледайте се. И те бихме първи рунд. Сега ви показвам трети рунд. Как ги бихме. И стои хокея. Ще ви покажа, където на него спечелих. Мъдико превъртам. Загубих голямата форма. И той ми се хили спайка, защото си мисли келещчето, че ще ма бие. Че много малки деца играят. Зато викам келещче. 20 на 10%. Да и първия рунд наводяха, но ни ги обърнахме. За те си викат са, и те ще ги биеме. Да. И сега гледай, че покажа защо отида горе. Вижте как се качи горе. С мек. Да ги тормози от тяхната база. Тото е целта на мек. На другите танкови да ги тормозиш. И те си гледате, да, те ще ги обърнем, да. Ще го обърнем. И Боб фърля 5 бомби, даже 6 бомби. Не, 5 плюс 3 са 8 бомби, да. Вижте. Аз съм тук мек и ги тормозя от тяхната база. Целя. То ми реве спайка. Па преди малко ми се хилеше. И аз си пращам ревящия Спонж Боб. Ето, ако виждате. И пращам ревящо емоджи. И спайка чак гневно ми праща. И те бихме този рунд. Сега ви показвам моите последни игри на ранкед. Ето, пуска ви втори рунд. Първия беше, те ни вкараха в нашата врата и загубихме. При цялото време. Ето, Корнелиус и пак съм Тара. По принцип аз съм много добър с Нелио. Но Тара е контра на Корнелиус. За нейния гаджет. Защото Корнелиус може да си цели и нищо няма да направи. Тогава фара шайбата на косъм. И тук сега ще ни кара, си мисля аз, я изпускам. И Мирко ми дава палец надолу. И вкара ги първи гол. Нашия отбор мастер. То зато и. Много напрегнато беше. Хващам го. Сега гледайте какво ще стане. Вкарах първи гол. И тук после голямо дефендване имаше. Тук убих Корнелиус. Малко превъртам тъй.
Фанах Корделиус и ни вкараха един гол. Тия си викаме, голяма работа, че сте ни вкарали. Нищо ни направиха. Благодаря на Макс. И тук фарах Корделиус и ни вкараха. И сега трети рунд. Последен. Ще ви покажа как спечелихме. Така. Така фащам топ шайбата. Вижте. Вижте. И вкарах гол. Ти даже можеха да го фарат. Да фарат шайбата. Па Прокопия вика топка. То си и шайба, бе. Не е топка, ама... И се Макса ще вкара така с гол. Да, тук беше много успорвано хора. Корделиус ме убива. Вкараха ни един гол. Аз викам край, свърши се всичко. Така и това беше. Легендари на куколато. Сега викам Радо, концентрирай се тези, ще ги биеш. Вкарах. Отцелих е тя. А ти подскачащото. Ти тук жесток дефенс прави с Макс. Наистина. Тук пускам сенки. Убих Корделиус. Викам с край. Обаче аз бях близо. И почнах да броя. 13, 12, 10, 9. Почнах да броя. И си викам, айде, легендари. И така хора, станах легендари. Да. И те станах легендари едно. Това е хора видеоклипа. Надявам се да ви е харесал той коментатор, дето коментира. Пуша си до Legendary 1 и това е. Надявам се видеоклипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк. Чао и до нови срещи!